Джако, давай, имаш енергията, ти. Джако, давай, имаш енергия, ти. Имаш енергия, имаш енергия, имаш енергия. Да бягам. Айде, Джако! Вижте! Лапко, Джако. Кеко. Къде е малкото кученце? Горе вкъщи. Айде, Джако! Давай, Джако! Давай, Джако! Айде, Кеко. Къде е Джако? Си свърши работа. Аз ще ми кача горе и като виж свършил и ще и без това днес съм ми направил. Абе, зъби нямаш още. Не, това е за такова. Надмощие. Как се викаше... Да, бе, вижте ми. Там трябва кутка да ме добавя. Играе, това ми сигурно се изморява и вече като повезне и почне така, че ги охапали тук. Талайз върху тези, аз съм където ще ги охапате. Малко ще почне. Върти опаш. Какво значи това? Добре, да, помага. Чакай, бе. Си вече, приключих ли с... Дария! Това беше всичко.